Въпреки данните за младежи, които прекарват по-голямата част от времето си във виртуалното пространство, се оказва, че у нас едва 4% от тинейджерите разполагат с лаптоп. Как останалите могат да се приспособят към дистанционните форми на обучение и какви рискове крие дългия престой, по-дългия престой във виртуалното пространство? По тази тема ще говорим сега с Ивайло Спасов, експерт комуникация за социално развитие в УНИЦЕФ. Здравей, Ивайло! Здравей, Милена, на зрители! Много интересно проучване. Признавам си, резултатите от него ме изненадаха наистина. 34% от децата само имат лаптоп и това не ти ли се струва прекалено малко? Това е първо са притеснителни данни. Става въпрос за 34% от децата и младежите, които имат собствени лаптопи. Това не значи, че те вероятно нямат в семейството или са общи за семейството или пък в училището. Това не бива да се разчита като това, че те нямат достъп изобщо до технология или свързани в интернет, но един от въпросите, които питахме децата заедно с агенция ЕСТАТ, когато обследвахме техните навици, консумиране на медийно съдържание, онлайн поведение и така нататък, беше именно кои са технологичните устройства, които вие лично притежавате. И ако близо 90%, 89% ако трябва да бъда прецизен, от децата и младежите притежават смартфон или друго устройство, чрез което те влизат в мрежата и е лично тяхно, едва 34% притежават лаптоп или настолен компютър, а това е притеснително именно от гледна точка на това, че смартфоните, да речем, не са пригодени за образователни цели, особено в дистанционното обучение. И това трябва да е така сигнална лампичка и за институциите, и за всички отговорни страни в процеса, че може би не всички деца имат нужния инструментариум, за да се включват качествено в дистанционно обучение. Ние сякаш минахме през подобен опит по време на първата вълна, когато училищата бяха затворени и всички деца трябваше да се обучават дистанционно. Може би вече има разработени механизми на компенсация, по които децата, които нямат собствена техника, да получават поне временна такава, за да могат да продължат образованието си. Със сигурност знам, че има много и различни практики. Вероятно, голяма част от тях са добри. Има неправителствени организации, които предоставят лаптопи или пък айпади и други устройства. Има, за щастие, доста голяма част от социално отговорния бизнес, който също предоставя подобни устройства. Министерство на образованието имаше големи обществени поръчки, които предоставят техника. Това е много важно, особено за уязвимите семейства. Нямам предвид само маргинализирани общности, етнически малцинства, а голяма част от децата и семействата в България, знаеш и ти, вероятно и зрителите ти, че живеят на, ако мога така да кажа, на ръба на бедността. Тоест това да имаш личен лаптоп или личен настолен компютър, когато си подрастващ, не непременно е даденост. И по-бедните семейства определено трябва да бъдат подкрепени в този процес, но мисля, че има достатъчно компенсаторни механизми, както и ти каза. Друга интересна част от проучването е, когато разполагат с устройство, с връзка, с интернет, за какво точно използват виртуалното пространство съвременните деца? Това са много интересни данни, които излизат и се препотвърждават от поредица от изследвания, които направихме. Едното е това, за което говорих сега, за технологиите, поведенията, изобщо нагласите им спрямо онлайн съдържанието. А по-рано през годината направихме друго изследване, което е за това как тинейджерите възприемат света около себе си по време на COVID-пандемията. От двете изследвания излизат горе-долу едни и същи неща. Едното е направено сред 800 младежи, второто е направено сред 1800 младежи и са национално представителни. Най-често те използват интернет, за да гледат кратки видеа. Това категорично е най-предпочитания формат, през който те консумират съдържание. Имам предвид музикални клипове, скетчове, шеги, практически номера, така наречените пранкове, популярни сред тинейджерите. Да. Забавлението, разтухата, разпускането от стреса, от образованието, от тревогите навън,
определено се генерират в търсене на забавно, кратко съдържание в интернет, за да се усети моментално удовлетворение, нещо по-леко за душата. На второ място идват теми, свързани с здраве, красота, фитнес. Съответно, едните са по-популярни сред момичетата, другите сред момчетата. И едва на трето място са примерно темите, свързани с социално значими каузи, образователни теми, социални теми, политически теми, т.е. онези теми, които може да обобщим, че са с добавена стойност за развитието на самите младежи, за търсенето и информирането на по-широки групи или формирането на собствени мнения и поведения. Това не е на дъното на класацията и е хубаво, че те присъстват като интерес и такова съдържание се търси, особено когато е комбинация между образователно съдържание, но поднесено по по-забавен, по-лек, по-лесно смилаем начин. Това е много добра формула. Но, пак казвам, категорично на първо място са по-скоро забавните видеа, клиповете онлайн, чатенето с приятели. Това е съвършено нормално в някаква степен. Господин Спасов, има ли разлика между възможностите и интересите на децата от малките населени места и тези от по-големите градове? Това е много хубав въпрос, защото изследването, което направихме, всъщност прави разрез между големи населени места, малки населени места, уязвими общности, да речем младежи с увреждания, младежи от етнически малцинства, младежи, които не работят. Забелязва се по-скоро разлика в това дали те са еднакво включени в мрежата, дали имат достъп до устройства, дали се чувстват представени в социалната мрежа. Естествено, това е по-характерно за младежите, тинейджерите от столицата, от по-големите населени места. Те имат и по-голям порив за себеизява, за собствено творчество, споделяне на креативни техни идеи онлайн, свързване в общности, коментиране под групи. В по-малките населени места, селата включително, ако мога да направя обобщение на тенденцията, се забелязва по-голяма плахост за това да бъдат активни. Наблюдаваме по-скоро едно пасивно поведение онлайн, което от една страна за нас е притеснително, защото това е пропусната възможност за себеизява, за разгръщане на интереси, за учене включително. От друга страна, много интересно нещо, което ни казват младежите като бариера, като пречка да бъдат по-активни онлайн. Това е първо, че те се натъкват на много фалшиви новини и манипулации и се притесняват да споделят или да коментират, защото не непременно са сигурни кое е истина, кое е спекулация. И на второ място, голяма част от тях, особено от по-малките населени места, където хората се познават помежду си и така нататък, са притеснени от така наречения хейт, словото на омразата онлайн. И знаят, че ако са активни, ако потребяват съдържание или споделят свое съдържание, е твърде вероятно да си навлекат гневни коментари, неприятни отзиви. А пък младежите, тинейджерите, особено, знаете, са чувствителни. В тази възраст им се формира светогледа, идентичността, реагират емоционално, понякога свръхемоционално на размяна на реплики онлайн. Така че тези два фактора, фалшивите новини онлайн и словото на омразата, трябва също да са аларма в главата на всички възрастни, защото те деактивират младежите и не им позволяват да разгърнат потенциала си. Мислиш ли, че онлайн пространството и особено това, че сега в моменти на изолация по една или друга причина младежите са по-ощетени от към живи социални контакти и може да предостави допълнителни опасности в опита им да осъществяват нови приятелства, да създават интересни контакти, да компенсират липсата на интересен живот? Категорично това излиза от всички наши, както национални, така и международни глобални проучвания. Ние сме си говорили и друг път в твоето студио, че аз категорично считам, че интернет, дигиталното пространство, социалната мрежа, каквото е и заглавието на твоето предаване, са преди всичко сила за добро, за разгръщане на потенциала за младежите, наваксване на умения, проява на собствените им интереси. Но в същото време, когато това е съвсем, как да кажа, необезопасено, нерегулирано пространство, когато хвърлиш един младеж на
на дълбокото, без възрастен да е поговорил с него, било то родител, учител, на елементарни правила на поведение или мерки за безопасност онлайн, тогава със сигурност младежите, особено по-малката възраст тинейджери. Ние в нашето изследване сме изследвали такива, които са между 10 и 14, 15 и 19, 20 и 24. И ако хипотезата ни е, че по-големите вече имат рефлекс за самосъхранение, по-интуитивни са, натрупали са житейски опит, то при по-малките категорично има опасност за свързване с неподходящи възрастни. Не е тайна за никого, че в социалното пространство има, как да кажа, трафикиране, има привличане на младежи, склоняване към лоши действия, включително има педофили. Така че допълнителната безопасност, замислянето на втори план за това кое е градивното, кое можем да извлечем от социалната мрежа и от кое да се пазим. Не случайно повечето социални мрежи имат възрастов лимит, под който не позволяват регистрация на потребители. Другия въпрос е, че много от младежите лъжат за възрастта си, т.е. изкарват се по-големи отколкото са. Родителите често позволяват, дават им това да се случва, защото смятат, че иначе ги лишават от контакт с приятелите им, но не винаги си дават сметка за рисковете. И последно изречение по тази тема, ако ми позволиш, да. Много интересно от нашето изследване излиза и от двете ни изследвания, че повечето младежи всъщност, макар да намират позитиви в онлайн общуването, онлайн обучението, те по-скоро са изморени от него. Те смятат, че им липсват живите контакти, живите преживявания и в първоначалния етап на карантина, когато всички бяхме затворени по домовете си, и в последствие младежите, макар да сме свикнали да мислим, че те са вече пристрастени към интернет, те гледат на интернет като нещо просто нормално в живота им, не го оценяват като положително или отрицателно, както ние, но за сметка на това имат тенденция да им липсва живия контакт и да смятат, че истински стойностните взаимоотношения, преживявания, изграждане на връзки помежду им и ценности се формират в физическа среда, не в дигитална среда. На фона на това, много финната чувствителност, за която ти вече спомена, и може би прекалената отговорност, която им стоварихме в един момент на всичките ни деца, че за тях няма опасност, но те са разпространители. Има ли данни как им се отразява пандемията, чисто психологически, емоционално, как успяват да отработят действителността? Тук ще цитирам данни от първото проучване, което споменах. Твърдя да изясня, че него го направихме преди няколко месеца в разгара на първото затваряне по домовете, когато мерките бяха много по-строги, и в преходния период, когато вече се отпускаха поетапно мерките, заедно с доцент Бакрачева от Софийския университет работихме по него, и там има категорично свидетелство за разместване на емоционалните им пластове. Какво имам предвид? Голяма част от младежите към онзи момент, т.е. месеците април, май, юни, бяха склонни да спазват мерките, да носят маски, да не излизат навън, да пазят дистанция. Мотива им беше, че искат да предпазят възрастните, близките си, роднините си, които бяха в рисковата група. После обаче започнаха да виждат, че много от възрастните не спазват мерките, и това започна да ги демотивира. Отделно наближиха баловете и така нататък, и това допълнително снижи мотивацията им да бъдат дисциплинирани, но в този период на първоначална мобилизация, когато всички бяхме призовани да бъдем отговорни, за да опазим колективното си здраве, младежите бяха отговорни. 80% от анкетираните в нашата анкета категорично проявяват такава отговорност. В същото време емоционалните пластове, за които говоря, те казват, че изпитват много повече тревожност, много повече гняв, много повече паника, много повече страх, много повече неизвестност, много повече носталгия към периода преди кризата. И това са състояния, които от една страна можем да отчетем като сравнително нормални за кризисна ситуация. Въпросът е, че... Много ти благодаря, Ивайло. За съжаление, времето ни свърши.
Ще се видим отново под други поводи. Много пълноценен разговор направихме. Уважаеми зрители, останете с програмата на Канал 3, защото може да научите новините от Яна Моисеева. Социална мрежа продължава отново утре точно в 14:30.